Кметът на столицата Йорданка Фандъкова, министърът на транспорта Ивайло Московски и изпълнителният директор на Метрополитен, инженер Стоян Братоев, се качиха в една от мотрисите, за да проверят новата метростанция. Мисля, че всички се убедихме, че този обект вече е готов, напълно завършен и от май месец текат вече изпитанията. След десетина дни започва и движението на влаковете без пътници, така че очаквам и преди 31 юли, след като мине приемателната комисия, да може да бъде пуснат този участък. Знаем, че той е важен. Стана ясно, че новината 20 000 души дневно ще ползват тази отсечка. Вече с този участък ще имаме 40 км. Метролинии в София с 35 метростанции и това е огромна инвестиция в градския транспорт на София. Транспортният министър подчерта, че въпреки тежките финансови затруднения през 2014 година, метрото ще бъде пуснато в срок. Както винаги, Метрополитен са отличници в оперативна програма транспорт, успяват винаги на време да са готови. Проектите им са с много добро качество. От 2 юли започва цялостна реконструкция на булевард Витоша, която включва подмяна на трамвайни линии, подмяна на настилки, нови тротуари, осветление и велоалея до централния вход на Южния парк, обясни още кметът на столицата.